Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Най-сетне, както виждате, ни се открива възможност да качим видео по време на световното правенство и ние се възползваме от нея. Сигурни сме, че сте очаквали доста повече от нас като продукция, като клипове по време на шампионата в Катар. Ние също очаквахме много повече, но ви обстоятелствата наложиха да нямаме тази възможност. Аз лично имах доста по-различни виждания за работните ангажименти, които ще имам по време на първенството. Мислех си, че ще мога да гледам много повече мачове, да качвам клипове доста често с анализи на мачове, на голове, на ситуации и така нататък. Нещата изобщо не се развиха по този начин, за мое съжаление. Буквално в последните дни, в третия кръг на груповата фаза, започнах да гледам повече мачове и то в пълния им вид. Тоест придобивам някаква по-добра представа за това, какво се случва с отборите, защото съм ви казвал, че на този канал няма никога да качваме някакви клипове просто за идеята, за някакъв пълнеж, да гоним просто за идеята, гледания, харесвания и тем подобни, без в видеята да има стойност, някакъв читав анализ, някакви детайли, нещо с което да ви запозная и да вярвам, че има смисъл в него. така че сега, след като изгледах някои мачове най-сетне, помислих над някои теми, в следващите минути ще ви кажа какви са моите основни причини за отпаданията на три силни отбора, като Германия, Дания и е Белгия, а в замяна от вас, разбира се, искаме само едно да ни кажете в коментарите какви са вашите виждания по въпроса, какви са вашите анализи, защо според вас тези три тима се провалиха в груповата фаза и няма да ги гледаме в елиминациите, къде виждате грешките им, къде виждате провалите в треньорите, в футболистите. Просто каквито и да са вашите виждания, напишете ни в коментарите. Страшно много ми липсват в последните две седмици. Буквално имам чувство, че няма с кого си говоря за световното първенство, но, както се казва положението е такова, каквото е. Няма как да го променим, няма как да върнем времето назад правим каквото можем. Ето сега един шанс. Тук буквално имам един час в петъчния следовет, в който да направя това видео. Бях си го наумил от 24 часа и сега го правя на всяка цена специално за вас. Да започваме! Скъпи приятели, трябва да съм експеритивен, защото имам точно 40 минути до началото на последните мачове от груповата фаза от групите G и H, така че искам да гледам да видя какво ще стане там и много се надявам, че късно тази вечер, когато всички осми на финални двойки са оформени, ще мога аз тук на дъската да си направя едно дърво за пътя към финала и съответно утре сутрин в събота пък да ви покажем какви са моите виждания. Пак ще си играем на прогнози общо взето. Има някои попадения, между другото, за класиранията в всички групи, но така ретроспекция може би ще направим някъде след края на първенството, защото то няма време. Такава е програмата, че матч след матч, матч след матч, веднага започват осми на финалите, докато се обърнем ще до четвърти финалите, просто а, страшно високо темпо, то на човек не му остава време кога да помисли за видео, мач ли да гледа, видео ли да снима, всичко трябва да става на куп, но все пак отделям 30 секунди, за да похваля абсолютно всички вас, които под видеото за Германия Написаха очакванията си, че Маш ще се провали на това първенство. Аз си признавам без бой. Всеки път ви казвам, че за мен е много важно изобщо в живота човек да си признава грешките. Не съм си представял изобщо, че Германия е на второ поредно световно първенство ще се провали и няма да излезе от своята група. Ще допусне загуба след обрат срещу Япония. Оттам на сетне вече победата над Коста Рика е ясна. Хикс с Испания не беше лош резултат. Проблема дойде от мача с Япония. Но Евала на всички вас, които очакваха това нещо, имаха по-трезвата, далеч по-трезва признавам от мен преценка, че германците не са в добро състояние че имат проблеми с състава, че защита няма да са стабилни, всичко това се видя в дарни моменти. И срещу Коста Рика, и срещу Япония, и срещу Испания. Какви са моите три причини? Така че наистина поздравления. Уважавам много хората, които а, тук бяха много точни в прогнозата си. Не бяха толкова много, но пък а, разбира се, сигурен съм, че малко хора са очаквали такъв провал от Германия, отново отпадане още след груповата фаза. А, като моите три причини са доста а, простички, не мисля, че е нещо изненадващо ще кажа. Първата са многото пропуски и не случайно съм написал по-силна игра от 2018 година с е въпросителен. Кажете ми и вие в коментарите, мислите ли, че Германия игра по силно от 2018. Моите спомени са за представането тогава, че беше доста по-неубедително и плахо, отколкото сега на финалите в Катар. За мен Германия имаше доста добри минути срещу Япония, но пропусна да направи резултата 2 на 0, 3 на 0. Пропуснаше шансовете и когато просто а, изпадна в една тъмница в рамките на няколко минути през второто полувреме и тима на Hans Dieter Flick се стъписа, японците нанесоха своя удар. Но за мен Германия имаше доста добри изяви а, като игра, като създадени положения. И срещу Япония, срещу Испания, дори испанците казаха, че матче би бил и равенството е а, заслужено и оправдано като резултат спрямо показаното на терена. Срещу Костерика, ясно, Германия пак имаше трудни мигове, но все пак отбеляза 4 попадения. Тоест, на мен ми се иска, и поне в моята глава е така, да направим едно сериозно разграничение, че този път представянето на Германия не беше някакво тотално разочарование, пълен ужас. Напротив, имаше положителни, доста ярки светлинки. Но накрая, като теглим чертата, просто трябваше мача с Япония да не бъде губен, дори да не е бе печерен. Просто Германия трябваше да губи мача с Япония да има 5 точки, с които дори така погледнато в момента в класирането щеше ще да продължи в следващата фаза. Там вече вероятно при такова развитие и на матча Испания, а Япония може да има различен резултат, но това разбира се, е в сферата на хипотезите, само можем да гадаем какво би се случило при. Такова развитие. Но проблема дойде от мача Япония. факта, че още там не бяха вкарани попадения. Срещу Испания също имаше пропуснати шансове. И макар, разбира се, да е пълен кошмар, че Германия отпада, знам колко много хора пък. Под... Видеото за германците написаха: О, световни шампиони, Аржентина да дойдат, мачкаме, убиваме, разбиваме и така нататък. То накрая какво стана? Германия ще си гледа елиминациите от вкъщи. Хора като Толас Пиро ще се подготвят за остатъка от сезона с Мюхени, Останалите му са отборници, Също ще се насочат към клубните си отбори. Но все пак просто си мисля, че Германия показа едно прилично лице. Има върху какво да се работи, е ясно, а, преди европейското панесо, на което а, германците са домакини през 2024 година. Плахата защита, мисля, че беше видима за всички а, и веднага се задава въпроса за селекцията, дали Хумелс, въпреки своите минуси и от световното през 2018 и грешките, които направи, дали все пак със своето лидерство и опит не трябваше да бъде в състава, тъй като не може Германия да се насмита така в отбране, и то в рамките само на няколко минути. Стане с Япония и с Костерика. Испанците имаха своите добри моменти в атака, но хайде от Испания да допуснеш положение, някакси е оправдано. Но след като до там стигаме, че хора като Рюдигер, като Зюле, като Раун, като Шлотербек, това са футболисти, които трябва да се превърнат в лидери в отбрана, явно, че особено по непопулярните имена, хора с не чак толкова много мачове за гърба да си, които правят общо взето първите си стъпки в националния бор, явно те не са дорасли все още до толкова високо равнище. И когато имаш толкова слабо звено отзад като основа, явно, е, че може да се пропукаш във всеки един момент и това е сериозен проблем. Сега поставил съм едно малко магниче тук и съм написал нападател, просто защото да, може да ви е супер изтъркана и банална темата, но аз си харесвам винаги в един отбор да има централен нападател. Окей, бяха вкарани 4 гола на Коста Рика, попадение във всяка от трите срещи, но след като допускаш много голове, трябва и да бележиш повече. Видя се, че Филкърл, като влезе срещу Испания, поне за мен свърши доста добра работа, поне този момент успях да гледам. Мача и неговото участие. И очаквах дори, ще, че ще играе срещу Коста Рика. Спорно ми е дали не трябва да играе още срещу Япония. И мисля, че за германците следващите години е много важно да се извади централен нападател и да има такъв основен, типичен такъв отбор. Защото, както видяхме след малко, ще стане дума за Белгия има ли един такъв човек там отпред, просто формацията придобива някакъв завършен вид. И това дава много по-различно много по разнообразие при атаките, дори някои хора могат да кажат еднотипност, но всъщност знаеш, че има там човек, към когото може да насочи топката, който винаги ще е в зона, в която може да стигне до отбита топка, до добавка или нещо подобно, но може да отбележи. Така че това с нападателя за мен все още си седи като проблем за Германия и липсата на решителност. Знам, за Германия звучи супер странно, но за мен липсва решителност. Мисля, че всичко се учило тотално пречупи към момента психологически този отбор на Бундестима и все още има доста хора, които не са преживели тази травма от 2018, защото там и представянето за мен беше много по-слабо и това мисля си проличае на този шампионат. Именно там за мен дойдоха и тези а, мигове на стъписване, на шок, на ужас, а, буквално на припряност, на огромни притеснения при всяко докосване до топката, както дойде и обрата срещу Япония и срещу а, Коста Рика, съответно в а, негативен план за германците и за мен това продължава също много да тежи на отбора. Сега видях, например, Балък, че говори за някакви огромни равносметки, които трябва да се правят в федерацията и така нататък. Не мисля, че сега нещата са толкова драматични, колкото през 2018-та. Факт е, че все пак и Германия отпада по голва разлика, да не го забравяме. Не с по-малко точки от втория в групата, но все пак трябва да се направи някакъв анализ, разбира се, на, на това отпадане. Но мисля, че все пак има една добра основа, върху която се гради за 2024 европейското, но си има доста пробони, които, казва Дитрефлик, трябва да запушва. Скъпи приятели, продължавам с Дания и веднага ви припомням, преди дори да ви покажа моите причини, които също не са нещо, с което съм открил топлата вода, ви припомням, че когато направихме видеото с колегата Валери Генов с нашите така, прогнози наистина за забавление за развитието на груповата фаза и класирането във всяка група, ви казах, че предвид, че той постави Дания на първо място в очакванията си, аз го направих. Но в коментарите видях страшно много от вас да го правят, дори не го знаех докато правих видеото. И затова накрая с много хора споделих че виждам толкова много хора да фаворизират Дания, да казват дачаните, те ще стигнат много напред, те ще, ще смачкат Франция отново, ще бъдат първи в групата, ще направят чудеса от храброст, едва ли не ще печелят световното празно, казах на много хора, сега ще видите, че на фона на такива свръхочаквания към този датски отбор, който все още си остава тъй отбор с добри футболисти, но нищо чак толкова вау, невероятно някакъв отбор, който 20 години мачка наред, има някакви безбожно невероятни традиции на големи турнири. Да, окей, Дания има своята богата история, европейска титла и така нататък, но това е преди доста години. Не даме от Дания всяко голямо първенство да е някакъв невероятен успех или да има четвърт финал или полуфинал. И казах, сега ще видите, че на фона на всички тези свръхочаквания Дания съзор ще си мина групата. Не вярвах, че дъчаница ще отпаднат, но ето, че и това им се случи. Затова и първата причина за мен за това отпадане са връх очакванията към този а, датски отбор, които до какво водат, неизбежно е, до напрежение. Банално, клиширано, все тая. Имаше огромно напрежение в този датски състав, а не вдъхновение, подчертавам, а не вдъхновение, защото няма се връщам в детайли към случилото се на Европейското парасло. Факт е, че там очока и ужаса, Случило се с Ериксен на терена. След като вече а, неговия живот беше спасен, той беше стабилизиран, всичко това се разбрал да чаните. Знаем това как подейства на датския отбор като едно невероятно вдъхновение. Те просто полетяха, освободени, облегчени от това, че най-лошото се е разминало. Оттам наслед каквото и да бяха направили, то все бе позитивно. И те го направиха, бяха феноменални. Никой не може да го спори, но там имаше една енергия, един ентусиазъм. Които не могат да бъдат възпроизведени отново. Просто ситуацията беше прекалено уникална. За радост тя се разви а, по най-добрия начин и всички сме щастливи. Разбира се от това. Но сега точно, а, точно тази искра, този пламък го нямаше. Да забравяме, че Дания на Европейското игра, доста мачове на паркинг Пред своите фенове, те бяха. Адски развълнувани, страстни, пламени в подкрепата си. Сега всичко това липсваше на Дания. Нямаше го вдъхновението, имаше само напрежение, защото всеки казваше О, Дания, печели групата, отива на осми на финал, четвърт финал, ще мачка, Ериксен ще е герой на турнира и така нататък. И накрая какво се получи? Точно обратното. При тези отбори, които са на средно, да кажем средно към високо равнище. Когато се създадат такива свръхочаквания, това започва страшно много да тежи. Това не е Франция. Виждаме, че Германия дори се пречупва в последните години в такива ситуации. Така какво да говорим за Дания, ако приемем, че сега двете страни в момента общо взето са на едно и също равнище. Белгийците по същия начин се пречупиха и то не на първо първенство. Така че за мен напрежението тук оказа огромно влияние на червения динамит. Еднотипната игра. И то в много случаи тя беше различна от типичния датски стил. Когато имаш Корнелиус в състава, Скоф Осен, други снажни нападатели, какво сме гледали дълги години от Дания? Центрирания към централния нападател, той обира високите топки, около него халфовете се намесват, печелят така наречената втора топка, удари от голямо разстояние, физическа здрава битка и Дания постига резултати. Дания в последните години при Юман се опитва да играе по-модерен футбол, струва ми се, това са моите впечатления повече разиграване, по-бавно изграждане на атаката, но по-внимателно. Тоест, наистина, някакъв по-модерен стил. Но може би това не е идеалният стил за Дания. От друга страна, на моменти виждахме все това желание да се пробива през крилата, диагонали към крилата, диагонали към крилата. Все нещо еднотипно, нещо, което беше очаквано от съперниците. Аз като игра не видях нещо необичайно, нестандартно от дълчаните, нещо, с което те да блеснат. Написал съм Америксен, защото така се получи, че и трите отбора, общо взето в групата, и Тунис, и Австралия, и Франция, показаха, че ако Ериксен до голяма степен бъде ограничен и лимитиран, оттам на сетна изобретателността, успяха от втори опит, на дачаните е ограничена също и изчезва буквално на терена. Няма какво, е, кой да направи нещо необичайно, това е изненадващото за съперниците в атака. И също за мен основна причина за провал от гледна точка на игра, липса на голови положения, срещу Франция имаше само такива, но да се замислим, французите все пак играят по-отворено, докато срещу Австралия и Тунис, които предимно се защитават, дъчани. те не знаеха как да отворят такива отбрани. А когато все пак си с връх очаквания, превръщате в някакъв едва ли е скрит фаворит да стигнеш до полуфинал и финал, е в крайна сметка отбори като Тунис и Австралия също теб ще те защитават и трябва да имаш някаква стратегия, някаква тактика как, как да се справиш с такива отбори. И финално, но за мен казвам ви най-важно. Не съм го извел на първо място, защото това е една сложна тема – концентрацията. Разбирам всички проблеми на около Световното в Катар. Правата на човека, какво ли още не е, наистина подценяването на човешките права, да смачкването им и така нататък. Това мисля ясно на абсолютно всички. Но все пак, какво искат феновете от своя национален отбор? Какво искат с Дания да види от Дания? Футбол и резултати. Да чаните, какво ли не правиха преди първенството то махаха емблеми, слагаха емблеми на фланелките, пък ще играят с черни фланелки, пък ще тренират с такива, с не знам си какви си, ще протестират срещу Катар, срещу това първенство, това не има удобно, това не има удобно. Пичове, окей, разбирам го, дори подкрепям тези инициативи, но не може това да е водещото. Водещото при един футболен отбор, това, например, каза Иван Дайк, когато още в началото стана дума за тези ленти, че ги забраниха да се носят. Той каза, аз първо съм футболист, аз имам становище по тези въпроси, но първо съм футболист, аз играя футбол и трябва да помагам на моя отбор, на моята държава да напредва и да има шансове да направи нещо голямо, да, да постига победи, ние представяме страната. И след това вече мога да мисля за някакви становища, но не мога да рискувам да бъда наказан. Да чайте какво ли не правиха странично, но без да се фокусират върху футбола. Сякаш ще отивах в Катар с идеята, и ние идваме тук, ама на нас не ни се играе и ние няма да играем. И то така стана накрая. Те дори да не са си го мислили в главите точно така то когато водиш така кампания няколко месеца преди това, защото това продължи в много дълъг период от време, оказва влияние. Това е мое лично мнение, може някой да не е съгласен, но за мен дъчаните нямаха концентрация за футбол на това първенство и затова сега вкъщи на топло, то си е студенечко вече в Скандинавието и ще си гледат по телевизията, както и ние правим, пък сме свикнали дълги години. Хайде и малко за Белгия. И си мисля, че това с концентрацията въжи и за червените дяволи. То нямаше нищо дяволско в представянето на Белгия. Само един вкаран гол срещу 9, ако не ме лъжи мета 2018 груповата фаза. Тогава дори намерих намериха статистика, коефициента за очаквани отбелязани голове от Белгия е по-нисък от реално отбелязаните 9 попадения. Докато сега някъде коефициента е като създадени положения, ако не се лъжа нещо от сорта на 5, Белгия има само едно попадение, което разбира се веднага ни спира на темата нападателят. Но хайде за това след малко, наистина изчерпаност при Белгия, но не толкова игрово, да кажем, тъй като те белгийците продължават да си имат добри футболисти. Те може да не са напреднали с годините. Аз го казах и във видеото за Белгия преди първенството. 11 човека над 30 години, от дълго време в отбора, а, няма някакво разтърсване на състава с много нови имена. Но изчерпаност най-вече като мотивация, като разбирателство, както видяхме. Да, казвам, че не бива да вярваме на всяка информация и спекулация за скандали в съблекалнията, но след като те не бяха отречени освен от един-два футболисти и си имаше тази а, а, ирония, която използваха някои играчи а, дебройне и Фертонген, мисля, а, че бяха. Сякаш просто еготата в тази съблекаване на Белгия вече са на такова равнище, станаха прекалено много. Никой вече не пада по гръб, всеки се има за лидер, а, някакси може би и третото място на световното 2018 -та. за всички тези момчета беше вау, супер постижение. Така и не стигнаха обаче до голяма титла, а както казах и точно в видеото за Белгия преди шампионата, всъщност преди 10 години аз четох на много места от доста експерти самия. Аз като фен очаквах, че това поколение на Белгия ще има за цел да вдигне трофей и това ще бъде успех, а не просто трето място на световно първенство. Така че изчерпаност като мотивация, разбирателство, задружност и увереност в крайна сметка, дори целеустременост, ако искате, доста често използвам този термин на послед. не знам колко удачен, но ми харесва, защото аз не виждах белгийците да са целеустремени в мачовете си, особено и в последната среща. Имаха някои по-добри моменти, но минаха ли първите 30 минути, когато имаше повече положения, оттам насетне... През втората по време Белгия имаше шансове, но пък знаем, че топката не влезе във вратата поради една или друга причина. Но след като всички тези неща липсваха сякаш в състава, ще да бъде твърде странно Белгия да се напъне в последния мач, да постигне някакъв резултат, да елиминира, да кажем, Харватия, да влезе на осмина финалите и разликата няма да бъде, нямаше да бъде супер голяма, ако Белгия след това отпадне от Марокко. Няма огромна разлика дали ще отпаднеш в групата или на осмина финал, когато си Белгия, с супер играчи, с Кевин Деброй, един от най-добрите полузащитници в света, когато и да си тръгнеш, дали в групите или на осми на финал, все е твърде рано. Странният Роберто Мартинес. Никога не съм го харесвал. Признавам ви напълно честно. А, припомних си тук в последните дни, дори най-вече след като той си подаде оставката, че той беше назначен за селекционер на Белгия 3 месеца след като беше уволнен от Евертън. Той освен в Уиган, реално нямаше някакви грандиозни постижения. Изведнъж се оказа в Белгия. Всички бяхме изненадани. Добре, постигна някои резултати, но на фона сега на тези неубедителни изяви той продължаваше да си говори за третото място в Русия, за това какво е направил за 6 години. Една романтична приказка разказва човека, все едно сега на това, което се е случило е нещо напълно нормално. Едва ли не за мен остана усещането, че той Мартинес си е завел момчетата в Катар да разгледат там доха, 8-те стадиона, нали, колкото там имат мачове обиколят да поиграят, ако стане нещо, стане, ако не дошли сме тук, участвали сме, тръгваме си, ние това сме направили вече толкова. Аз това не го разбирам. Мисля, че в този отбор има все още някакъв потенциал, но трябва някой да, да го сглоби, да го накара отново да играе единно като едно цяло. А Ромерото Мартин за мен и като поведение не показва, че това точно е била неговата цел. Той просто си беше отнесен някъде в облаците, в някакви други неща, сякаш си беше планирал оставката и си чакаше просто тази издънка. И айде, аз си подавам оставката, тръгвам си, всичко е наред. Това не ми хареса определено. Вълнение, зрелище. Какво сме очаквали преди 10 години от Дебройна, от Азар, от Дрис Мертенс, от Таксел Вицел, след това дойдоха Юри Тилеманс, Тома Муние, Фертонген, Алдер Вейрелт и още коли ли не ще забравя много хора, Лукако, Бачуай ако искате, брата на Еден Азар Турган и, и още много, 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 много талантливи белгийци с това супер поколение. Какво, сме, какво очаквахме, какво гледахме от този отбор, особено в схема? 3-4-3. Да не забравяме, между другото, по темата Мартинес, че той сега реши, че те сменя схемата и дори в последния матч игра с 4-2-3-1, което видимо не работи толкова добре за Белгия, колкото с 3-4-3, с атакуващия стил, с повечето играчи в нападение, но това си беше неговото решение. Но точно с 3-4-3 гледахме вълнението, зрелище, атаки по фланговете, повече хора в предни позиции, бързи комбинации, удари, темпо, динамика, шоу. Това чакахме от Белгия. Това беше атакуващи футбол. Всички си мечтахме как особено като неутрални зрите, белгийците с тая супер готина игра ще вдигнат голяма титла. Какво ти вълнение, какво зрелище имаше в този белгийски отбор? От 3 мача 270 минути, за това да има от 30 минути такъв футбол, поне от това, което аз съм гледал за първите два мача повече репортажи. Но аз не съм видял някакво невероятно вълнение или зрелище от белгийците. И накрая нападателя. Както на Германия, така и на Белгия нападателите си липсваше. И сега на темата Лукако. Аз съм на корено противоположно мнение на това, което всичко се изписа за Лукако. Какъв бил, колко струвал, защо не е вкарвал, пак провали, не знам си какво. Първо, контузен футболист. Това го казаха много точно между другото, с нощи в студиото на БНТ, хора като Емил, Велев, като Лачезар Танев, като Стоян Норманджиев, поздравления, особено на Стоян Норманджиев, който знам, че гледа нашите видеа. За това, че. Когато един футболист е бил дълго време извън трена, колкото и класен да е, колкото и да е вкарал в кариерата си, има един игрови ритъм, а, едни минути, които са ти нужни, един усет за топката, за, за играта, за по-бързото темпо, което е различно от тренировката. Това може да ви звучи сякаш, е, айде, пак едни и същи неща, вие просто си говорите едно и също. Но това е факт, който е играл какъвто и да е спорт, индивидуален или отборен, го знае. Отсъствал ли си дълго време, после ти трябва време. Но самия факт, че Локако влезе и имаше четири положения да вкара, не показва ли, че Белгия всъщност имаше огромна липса на този човек в състава си? Защото ние се вглеждаме в пропуските и критиката. Но всъщност лукако беше там и той създаде положенията. Окей, не ги вкара, но пък не може да бъде изцяло винен. Точно за това. А, това е моето мнение. По темата не съм от хората, които ще плюят лукако ще кажат, този провали Белгия. Те, белгийците, сами се провалиха на това първенство. Толкова и за тях. По тази тема, моите причини за тяхното отпадане. Остават ми 10 минути до. Мачовете сядам да гледам, успя да се справя на време, така че много се радвам. Няма да правя видеото още по-дълго, за да ви говоря сега за групите на отборите. Ако някой а, сега ще напише в коментарите, защо не говориш за Япония, за отборите, които направиха страхотни неща, спокойно и това ще стане. Надявам се наистина, че в утрешния съботен ден ще има възможност да направя и такова видео, да напиша класиранията от групите, да направим сравнение с прогнозите моите и на Валери, да видим кой къде сбърка, кой спечели, ще направя някакво класиране с точки, за да бъде по-интересно да видим кой събира повече точки от а, познати позиции в групите и съответно ще ви кажа от какво съм супер изненадан, от какво супер разочарован. Една от най-големите изненади за мен, нещо, което не съм очаквал, наистина са германците. Макар, че май Белгия ги писах първи в тяхната група, но хайде при Белгия да кажем, че имаше някакси чу, поле за мен, имаше как да се замисля, че може да се стигне до такава издънка. Но това видео не искам да става по-дълго. Исках то да бъде основно по тези три теми, които знам, че са многопитни за мнозина. Кажете ни вашите мнения точно за отпаданията на тези три отбора в коментарите. А пък се надявам наистина, че още през уикенда да ще качим и други видеа, както с моите очаквания за развитие на реминациите, победители на всички двойки, кои стимове ще стигнат до финала и кой ще стане световен шампион. И съответно с моята разбивка на случилото се в груповата фаза. До нови срещи, благодарим, че бяхте с нас. Бъдете и следващия път на Бордъгем. Не забравяйте, да харесвате, споделяте, коментирате и останете наши абонати. Чао!